това е сериозно видео. Да. Така, обичам танците, обичам когато някой ме пита въпроси в Ask. Обичам Джастин Бибър. Няма смисъл да хейтвате, нали, след това, просто няма да ви отговоря сигурно. Обичам Крис Браун. Обичам Тейлър Свифт. Обичам майка ми, обичам баща ми, обичам сестра ми, обичам кучето си, обичам котарака си. Обичам всичко, което обичам. Обичам да обичам и обичам да бъда обичана. Мразя... Аз не мразя нищо, никого не мразя. Освен Лилия. Да. Какво те е страх? Страх ме е малко тъмното. Особено ако гледам някой страшен филм. Страх ме е от... Какво ме е страх? Да добавя към другото. Обичам такова. Много обичам кучета и много обичам коне и много обичам змии. Майко, това са най-яките животни на света. Така, да се върнем на темата. Какво мразиш? Значи, мразя така Лилия. Не, аз не мразя. Много го проточих. Така. Чай малко, какво? Обърках се. Така, не страх ме, така. От тъмното, да, казал го, като гледам страшни филми, балба. Значи, какво ти липсва? От какво те е страх? Страх ме... Беше ме страх на първия ми концерт. И много ме беше страх на кастинга, и много ме беше страх на елиминациите. Направо бях ужасена тогава, да. Липсва ми в ежедневието. Липсват ми танците, липсват ми хората от танците, липсва ми Мариела Станчева, липсва ми Георги Енчев и абсолютно всички хореографии и така нататък. Да. От какво имаш нужда в ежедневието? Значи имам нужда от повече време за танци. Да, определено имам нужда от повече време за танци. И така. Какво мразиш? Това вече ме питахте горе. БФФ. Йоана Емилова Минчева, Елена Димова, Цвета Георгиева, Миско. И май това е. И сестра ми сигурно. Но тя ми е сестра, така че не се счита. И да. И не беше много сериозно видео, но заради чай да видя дали имам да добавя нещо. Омага така. Не. Обичам Мъшър. Обичам Ньор. Обичам да танцувам. И обичам, когато Елина ми пише да се чувства поласкана отдолу, ще я тагна. Добре. И така. Благодаря за вниманието. Довиждане.